Зодиакалният кръг от 12-те знака е изключително интересен с това как всяка зодия носи качества и характеристики от предходната. Те са като домино и всяка активира другата, предавайки щафетата със своята опитност. Всяка зодия си взима по нещо, преработва го по свой собствен начин и предава на следващата. Така звездният кръг се затваря, не спира да се движи и развива до безкрайност. Започвам с Овен. Овена, това, което е оставил при рибите, е своето търпение. Рибите се носят по течението, обичат да мързелуват и не си дават зор. Живеят в свой собствен свят, в който времето тече по друг начин, затова и често закъсняват. Овен живее тук и сега. Да накараш Овен да чака и да крие емоциите си след престоят си в Риби просто не е възможно. Рибите са милосърдни и състрадателни, а Овен е аз и собствените му нужди, егоизъм и амбиция. При рибите крайната амбициозност отсъства. Те просто правят нещата така, както намират и усещат за добре. Вече нищо не е скрито и излиза мигновено на бял свят. Следващото е Телец и това, което Телецът си запазва от Овена, са неговите рога. Динамичната енергия на Овен, който не стои на едно място, иска все нещо да се случва, да пътува, пробвайки късмета си и тук и там, Телецът го оставя и темпото се забавя. При Телец енергията става значително по-мудна, без големи вълнения. Един спокоен и праволинеен път. Телеца си тежи на мястото и не обича резки смени. Той ще си остане вкъщи, наслаждавайки се на добрата храна и добре свършената работа. Това, което остава, е доза егоизъм от Овена. Телеца не обича караниците, предпочита един мирен и спокоен живот, уморен от огнените битки на Овена. Близнаци помнят лежерния Телец и веднага вдигат темпото, че чак се вдига пушък. Стояли дълго на едно място, без нищо особено да се случва, близнаците жаждата за приключения, срещи с нови хора и да пътуват е толкова характерно, сякаш са държани заключени векове. Близнаците късат синджира, влизат в спорове, намирайки това за изключително вълнуващо. Това, което остава от Телец, е отговорността към семейството и родителите, колкото и странно да звучи. Близнаците са изключително отговорни в това отношение. Другото, което остава, е стремежа към парите. Сега в Близнаци те са им жизнено важни, за да си осигурят максимално вълнуващ и луксозен живот по две. Продължават да се наслаждават на добрата храна, но този път от ресторантите. От въртележката на Близнаци на Рака вече му се е завило свят, до такава степен, че ако може да се затвори в къщи. От близнашкия авантюризъм са се попарили вече и в Рак стават доста по-мнителни. Това, което остава от близнаците, е да имат нещо по две, например деца или къща. Бизнес начинанията на близнаците са грандиозни, шикозни и с голяма доза риск, който им докарва често фалит. После всичко започва от начало. При Рак това коренно се променя. Рака ще има своя надежна финансова касичка и ще работи с години на едно място, за да се докаже. Всяка новост се счита за заплаха от превъплъщението на Близнаци и така при всяка изненада Рака прави крачка назад. Така от пашкула на Рака отиваме при Лъв. От вкъщи излизаме директно на сцената. Спомена за живот, прекаран между дома и работата, е вече крайно неприемлив. Това, което остава, е огромната любов към децата. Сякаш спомен от предишно превъплъщение остава завинаги с тях, носейки детето в себе си. Това Лъвът да докаже себе си професионално също остава и работните ангажименти се приемат с отговорност и отдаване на професията. Малката рачешка черупка е изместена от блестящи дрехи, аплодисменти, имения, фойерверки и показност.
Продължавайки по зодиакалния кръг, при девата вече толкова много прожектори идват в повече. Да поставиш една дева в центъра на вниманието ще й причини страхотен стрес и напрежение. Това, което е останало от лъв, обаче е спомена за публика и хиляди очи вперени в нея. Така че дори да поставите девата в центъра на събитието, тя ще се представи великолепно и ще остави добро впечатление. Девата все още помни и носи от лъв мнението на другите за нея и колко важно е то. От живот прекаран с душа на дете, в дева вече нищо детско не иска. Може да ви се стори странно, но девите избягват децата. Нямат лошо отношение към тях. Напротив, дори са страшно мили, но ако е възможно, ще си го спестят. Постоянни контакти приемат само с собствените си деца, а от детски площадки, викове и хаос направо ги боли главата. От шумният светски живот на лъв в девата си почиват от него. Но помнят и девите умеят много добре да се забавляват. Преминавайки във Везни, те много добре помнят, че са били чисти, спретнати и изгладени, но някакси ненатрапчиво и семпли. Така, носейки духа на спретнат вид, везните започват да го украсяват. Шикозни дрехи, буфан ръкави, цветя в косата. И понеже са погладували малко в дева, сега си го наваксват. От спомена за сериозната и нервна дева във Везни приоткриват смеха и забавните истории. От един по-изолиран живот в уединение, сега везните искат да имат компания дори до магазина за хляб. Направо изпитват ужас от самотата, която в дева така са обичали. Помнят и нейната точност, която вече им е по-трудно да прилагат, и се мерят везните в опит да си я припомнят. При девата не са им трябвали кой знае какви финансови капитали за един нормален живот без рискове. Звездни не биха имали против да вдигнат малко летвата и да си пробват късмета в казиното. Когато преминем в дебрите на Скорпиона, той помни вдигнатата летва от везните. Има спомен за парите и тяхната нерешителност. Това, което се случва, е, че Скорпиона изтрива последното и остава само първото. Ако при везните са рискували парите си, за да събудят живеца в себе си, който да ги погаделичка, сега в Скорпион всичко е целенасочено, отдавна претеглено, купено и продадено. От съмненията на везните няма и помен. Заменено е с такава решителност, че чак е плашещо. При везни има любов, при Скорпиона се появява и страстта. Това, което остава от везните, е искам или не искам поколение точно сега. Затова и Скорпиона е един от знаците, при които могат да се наблюдават различни репродуктивни ситуации, свързани с загуби, закъснение или отлагане появата на децата. Преминавайки при Стрелеца, толкова сгъстената атмосфера е време да се разведри. С толкова наситени и нагнетени чувства от Скорпиона, Стрелеца ще е над нещата. Той помни големите пари и нещо му подсказва, че е успял толкова много и явно възможностите нямат таван. Да продължим от небето нагоре. От контролиращата и понякога смъртоносна любов на Скорпиона, Стрелеца иска почивка. От концентрираната обич към един обект, обсебването е заменено със свобода. Простора, че си свободен от скорпионската хватка и се рееш щастливо. Сърцето ти обича всички, дори животните, тъй като само хората не стига. Стрелеца освобождава себе си от скорпионската нагласа винаги да бъдеш успешен, че то е ясно, че ще бъдеш и няма нужда да се подлага на съмнение. И ако Скорпиона е пътувал само по работа и за да натрупа пари, сега Стрелеца ще го съчетае с забавления и почивки. Страшните скорпионски води направо ще ги замени с цирка, а всичко сериозно и угнетяващо с широки усмивки и смях. Козирога прекрасно си спомня безкрайните обиколки на Стрелеца, от които му се е завило свят, до степен, че просто иска да слезе от кораба на земята, да събере мислите си в една посока и да тръгне на дълъг път напред и нагоре.
Това, което Козирога си спомня от Стрелеца, е колко е хубаво да се забавляваш, да бъдеш с млади хора и духът ти да се рее като свободна птица. Затова Козирога толкова много обича да е сред хората, тъй като самотата го кара да се чувства като птица в клетка. Вечната младост е заменена с дисциплина, отговорности и стари неща. Това, което Козирог си спомня от Стрелеца, е, че обича да си хапва. Но вече ще си приготвя храната вкъщи, а не сервирана в ресторантите. От шеметните проекти на Стрелеца, Козирога ще си избере един, както в работата, така и в личния живот. Водолея ще си спомни, че при Козирог му е било малко скучно и самотно. От него ще запази амбицията за успешна кариера, но далеч от утъпканите пътеки на статуквото. Ще си избере и партньора по стари спомени. Той може да е по-възрастен или с дете. Това му дава усещането за стабилност вкъщи, но ако може без брак. При Водолея единствената пътека ще се окаже, че има много разклонения и може да стигнеш до изумителни нови неща. Консерватизма е заменен от новаторство и креативно творчество. Работните задължения ще си останат, както и високопоставени и сериозни отговорности към тях, но с далеч повече свобода и без работно време. А да се отпусне Водолеят му е необходимо доста време, за да превъзмогне задръжките си. Стигнахме до рибите. И при тях сякаш е събрана цялата тази отговорност и всичките тези задължения към работа, семейство и деца. Не може ли да остане само свободата, която помни от Водолея и неговият нюх за творчество, отвъд общо приетото? Така при рибите се оказва торбата с най-голям багаж. Събран от всички знаци, му е непосилно да я носи и се опитва да избяга. Помни от Водолея, че да се забавлява не му се е случвало естествено и му е било нужно време да се адаптира. Затова сега при риби хващат лодката за всяко забавление. При Водолея е било аз, при рибите е ние. Спомнят си смътно, че Стрелеца все е пътувал, Козирога ги е комбинирал с работа или е свел до минимум заради нея. При Водолея са останали колите и моторите за забавление и отново за работа. Затова рибите предпочитат просто някой да ги повози към следващото парти. Взимат свободата на Водолея и се впускат в дълбоките води на творческите си импулси.